Макрокомикс, историята Good четвърти бенефициентите. Чакай стана. Хубава стара потока чужден преди за предсказанието. Народе мой, не приемайте никакви предложения. Водата е само за жителите на нашия град. Кметът ви е мошенник. Вижте, тези бутилки имат етикет елексир от извора на черна вода. Бяхме камиона под смърт, това кашони с вода. След това влязохме в тунел по планината, който води до завод бутлиране в мазето на кмета. Той тайно продава вода от години, трупа богатство за това само за себе си. Гнусен, лъжлив, жабок. Трябва да те отхвърлям в гатрани перушина, да прием предложението на стария паток. Почакайте, няма да сключа сделка, докато не се уверя, че водата ви наистина има такава свойства. Децата са болни, нека да пият от водата. Да, мирише толкова лошо през запушените ни носа. Леко, гаделичка, като преглъщаш. Брей, настинката ми премина. Чувствам се 100% до по-добре. Нещо повече приливам енергия. Уверих се, в подземния поток има достатъчно водни запаси за черна вода и за останалия свят. Сега всички сме партньори в този бизнес. Ще си почиваме заедно в Порто Гордо, докато си парите тъкат по ретрови 3 пъти за стария поток. Ами той не се тревожи. Имам страхотна идея. И така. Желаете ли още лимонада? Още начос и яйчени орца? Това е живота, чичо Скруч. Забавлявай се, докато можеш, Донат. Връщаш се на работа веднага, щом почивката ти свърши. Щастлив край! Добре, хора, това беше част 6. Някой ден ще направя друг комикс. Дано сте се забавлявали. Това беше Даниев. Сабскрайбайте, коментирате, интересуваме. Сабскрайбнете Yellow Sun to Channel и Rey Mysterio Дъдъм. Това беше от мен. Чао!